I must know. Днес, между другото, може би вече сте се досетили от картинката, която бях сложил в началото на стрима, че ще играем Castle of Illusion с Микки Маус и най-вероятно излязла и нотификацията отстрани, но все пак това ще играем. Миналия път завършихме само Рост 3. Здравей и на Анита, здравей, здравей и на Митко Тезвръш Малаков, Модекс. Модекс, хей! Джо Расъл, Бегелако, yes, we have confirmation! Браво! Гуд! Поздрав! Казват реквием няколко пъти. И това заедно с други думи, аранжирани в някакъв текст. Но по-важно е... Също всеки каквото иска може да разбира от тази песен. Име Еколайзър, Гаргабеге! Еха, Сириус Блек току-що се субскрайбна трети месец подред. Thank you, Sirius! Много си як! И кода Ириней! Sup, guys! И кралицата, разбира се, как да пропуснем кралицата. Много съм excited за тази игра, защото мъничко съм играла преди в самото начало. Не съм успявала да я завърша, даже знам, че има някои неща, които могат да се отключват като скинове за Микки Маус и такива работи, въпреки че никога не съм стигала до тях. И... Сега му е май моментът, сега е времето. Rejoice! Само за месец ли е в смисъл? Шит. Просто има ли някакво значение? Кая! Шотомир! Хай! Здравей! Хей, гайз! Ако не сте научили, трябва да ви кажа, вече официално взимаме и уебсайт, и имаме и фейсбук страничка. Всъщност днес се обяви самото нещо. Ще има български гейм награди, където ще награждаваме всякакви наши, а и чужди, но акцента ще бъде върху нашите си разработчици на игри. С някои малки, сладки... Много яки допълнения. Скоро ще поръсим още малко захар върху всичко и ще има повече информация. Има ви и сайт, който може да проверите, ако ви е интересно. И сега ще го напиша в чата. Много ще се радвам да чуя какво мислите за него. И да, will be pretty damn cool. Скоро ще има секция, в която ще можете да предлагате кандидати за въпросните награди и да гласувате за тях. Абсолютно всичко ще се определя от вас, чудесната публика. И айде, аз най-вероятно ще имам право да дам по един вот, но това не е чак толкова лошо нещо. Нали всички сега ще таковаме? Имаме разработчици. Имаме толкова много разработчици, между другото. Тест, вираш. Гледам ли си въобще предаването? Абсолютно да, това, госим, че това е момента и ние трябва да си покажем и да сме горди с всичките хора, които правят такива страхотни неща. И ние самички не си ги знаем, не е честно. Трябва. Ето днес, например, научих за един разработчик, с който въобще не съм и предполагала. Точно така, да. Честито за вчера. Вчера. Още 11. Може би ти къде беше? В България ли си? Ако да изборите, не гласувате. Поне гласувайте с това. А скоро така ли, че няма да имате избори, ще трябва да гласувате по време на официалните избори. Защото глоби. Но в един перфектен свят, където тези неща не се купуват, говоря за националните избори, окей, мисля, че е време вече да стартираме играта. 11 и 13, или може да изчакам още 2 минутки. Още 2 минутки. Подготвили ли сте си чайчета? Аз имам някаква много лигава горска боза в ето тази чашка. Направо не знам какво да ви кажа. Какво друго? О, мога да се похваля с ето това много очарователно печатче. Искате да ви покажа как работи? Не, че не знаете как работят печатчетата, но той има малка ракетка на него. Ето, вече има ракетка. А, защото излитаме. Това ще прекалено рандом for my own good. Сети се и ще разбереш вчера.
Оле, какво е станало вчера? Ужас. Добре, ще си помисля. Имам паметта на златна рибка. Искаш на президентските да те вземат да купуваш избори. Айде. Много вървежни. Да. Почти толкова вървежни, колкото бяха и онези миризливи хартийки, които се разменяха в училище и ти си купуваше пачка с по 10 или 20. Някои от тях бяха толкова странни. Повечето момченца събираха такива с кеча. Но по картинките от кеча не ми бяха толкова интересни. От друга страна, баба ми не ми даваше да гледам кеча. И че може би щях да съм фен. Не знам. Too long ago. На времето имало само с динозаври. Динозаврите. Точно така, да. Вчера Роро имаше рожден ден. Ние сме част от едно цяло. Да, предполагам, че и аз празнувах. Знаеш какво съм направила миналото лято? Чорусъл, thank you за съба! Много cool. Всички. Да. Еми, такива готини колекции, като събираме и в някакъв момент те придобиват някакво по-особено значение за нас. И когато подариш такава колекция на някого, е чист знак за любов или факт просто, че ти е писнал да се занимаваш с това нещо толкова дълго време. Anyway, стана и 15, пускаме играта. Този път ще играе с контролер, този път не съм с моя шарен лъскав контролер, но пък този е wireless и няма да си го мотавам около ушите. Което е фан. Ай, че си труден ден на патърници. Едни експлодиращи пликчета, които освобождават във водя на изпърдяна и крака. Да, доброто старо време. Добре, поспираме тази музика. Колкото и да е хубава, слушате ли класическа музика? Харесвате ли Моцарт? Имате ли си любим класически композитор? Я кажете. В това време пускам играта. Се надявам да не ви гръмне в ушите. Ще те моля от ОПС за всеки случай. И чакаме да зареди. И не зарежда. Хайде де. Окей. Има някакъв напредък. Клик. Йей! И аз се скрих. Сега ще ме видите пак. Тотално забравих да премести играта. Махам гадната мишка. И само да се увеличам маничко чата, защото съм сляпа и трябва да ви виждам по-добре. Тебетата си его! Да, измъкваш уча. О, да, помня ги, наистина измъкваш уча своя по математика. Имахме една учителка Цойкова. Беше много неприятна учителка по математика. Искаш да натисна старт или ентър, а аз даже... Аз не натиснах хикс току-що. Не натиснах хикс. Друга се случи. Плача, защото светът е нечестен. Така... Добре, сега вече трябва да стане. Хопли. Къде беше в петък? В петък бях малко заета, съжалявам на което. Да съм сигурна, че Роро и Марти добре са се справили с това да хостнат цялото нещо. И даваме new game. В този момент ми изгасна контролера. Хайде де, без каръшки работи. Така. Ominous and terrifying. The castle stood out against the skyline like a shadow from a horrible nightmare. Lost and alone, what was Mickey to do? Luckily, fate intervened in the guise of a mysterious old mouse. Caution, lad, for Mizrabel's plans are truly wicked. Using a magic spell, she intends to steal Minnie's youth and beauty. Your sweetheart will be left as hideous as the witch is now, and her heart will contain only hatred
and anger. Oh no! How can I save her? What do I do? Oh no! Find the seven rainbow gems that will create. Толкова fabulous! Откри the seven rainbow gem! Давай, Мики! They are Miserables, prime ministers of misery, and won't give up their treasures. Премьер, министри на мизерия. Got it. Oh, Господи. Where do I find them? Within Miserables castle of illusion. But beware, young mouse. The witch has created strange worlds and bizarre creatures to prevent you from reaching her. Each gem is guarded by one of Miserables' masters of illusion. Defeat them to claim your prize. And remember, because with great power comes great responsibility. Добре, бе да искам да искам едно копче. I'm so sorry, топ ще бъде до края. Was Miserables' twisted playground of trickery and peril. Oh no. Nothing there was as it seemed. Добро вечер и на донцето. Хай-хай. Imagining Minnie's fear gave Mickey courage. Да, сега то ще видя за субтитрите. Това беше много сладко като малко. Те, тази версия мисля, че е на около няколко години. Сравнително нова е. Аудио. Subtitles, yes, please. Thank you. И Тетси Пауър е нова. Thank you за фоллоуа. Так, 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 так. Resume game. Yes! Awesomeness. Седемте. Конфитюра на дъгата. Точно така. We're looking for jam. Jam will save us. За жалост не съм играла оригинала на тази игра. Но мисля, че мога да оценя и тази достатъчно добре. Е, и много е забавна. Очарователна такава. Не! Сега трябва да ти скочи на главата, нали? Трябваше да скочи там. Добре. Сега трябва да го изчакаме. Уии! Убих човек, скачайки му върху главата. Аз съм мишка. Колко тежа по-точно? Малко е плашещо. Мики Маус. Между другото, и аз не бях особен фен на Мики Маус. До някакъв момент. Мисля, че сега... Yeah, I'm a fan. I am a fan. Детските филмчета са магически. Увече можем и от тук да минем. Bounce! Weak! Тук-тук, върт няма нещо. Ха. Чакай да изчакам още един. Мисля, че има нещо тук. В красивата корона на това дърво! Не, няма нищо. Скучната корона на това дърво. Играта тук много се играе с 2D, 3D. Into the castle entryway strode the mouse with the heart of a great lion. Mouse on a mission. Those knees felt more like those of a frightened kitten. Сега ще се бием с успехите. Абсолютно не знам да се бием с успехите. Моля ви, напомнете ми как се казваше Анитке, вярвам в теб. Знам, че ти ще можеш. Как се казваше онзи Вуд Рицар от една картина в Хари Потър? Мисля, че много си говореха с него в... Кад... Не, Кадо. Не, какво беше? Дали беше с Къ... Мисля, че той заместваше всъщност картината на дебелата дама. Или розовата дама, или с тази супер откачена жена, когато я надраха. Значи било в третата книга, предполагам. Но това, ако няма в филмите, трябва да го има в филмите. Много сладко ходи. О, макиосаната гора! Мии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 ii.
О, ау, наистина ли? Това е толкова яко. Не знаех. Кадоган, сър Кадоган. Ох, супер криво. Ева тук. Come here. Защо очаквам да ходиш по-бавно, качвайки се по този склон? Хайде сега, нау-нау! Йее! Мог ли да скоча върху това там? Ела тук. И теб... Нее! Хайде пак. Come on! Така... Сега скачаме върху теб и ето тук. Йей! Чуйте музиката, хора! Уникално яко е! Видяхте ли онзи психопат там? Сега ще си говорим с него. Или по-скоро ще се бием с него. Или той ще се опита да ни набие. Ние ще се опитаме да не умрем. Как да се кача там сега? Мога ли от тук някак си да скоча? Ако се засиля достатъчно... Май не се засилвам изобщо. Оп! Няма да стане така. Катока. Yes. Thank you very much. Кралица, ти също? Сега трябва да мина през тези градинки. Как се... Сега ми показва контролите на клавиатура, но не как са на контролер. Окей, с B. Б. Оу, е! Throw projectiles. Оу, окей, значи връщаме се назад. За да си отворим този чест ето тук. Колко можем. Ние не можем да закачим в момента до него, со няма. Освен ако не можем оттам да хвърлим още такова, но май няма смисъл да се... Не, няма смисъл да се разхождам оттам. Със сигурност има нещо друго. Пропускам нещо! Любовта към Хари Потър ме депресира. Защо така те стираш? На мен ми дава сили! Габа! Събрали сме се тук до вечера, за да можем да скачаме си с Мики Маус, да събираме ябълки. Мисля, че най-важното е, че скачаме върху гъбки. Убиваме ли ги според вас? Ами ако имат семейства? Изглеждат малко щастливи, докато танцуват. Това си е направо тъжно. Майн! Не, искам тук, искам тази звезда тук. Не, пусни ме. А, така. Thank you! Можете ми махнеш този надпис вече, наистина не ми трябва. Thank you! Тук ли пада само? О, не, не мога да повярвам колко трудно беше това. Искам... На къде искаме? На бас, че ще излезам от някои от другите пътища. Йоп! Супер смислено. Решили се на нещо. Талма, мисля, че е време. Това е съдбата ти. Мисля, че... Не знаеш началото на някоя приказка, как жена разказва за приказката, ти имаш идеалния глас. Можем да си напишем заедно приказка и да я озвуча. Гъбата, ако не я изтръгнеш и запалиш, няма умиране. Гъбите. Като огън. Да, прочетох. Видях. Сега предполагам, трябва да скачаме върху тези листа.
и да клякаме и да продължим. Уху! Искам да скоча там. Нет! Исках да видя насам какво има. Предполагам, бих могла тук да се кача. Освен ако не ми даваш да се кача, тогава това би било totally fine. Йоп! Добре. Не баш, че горе изпускаме нещо. Ей, ся маят! Сега ще паднем. Колко чудващо! А сега сме и по-манички на всичкото отгоре, така ли? О, от друга страна, сега ще се върнем там. Не, а, то така или иначе падаш от там. Окей. Okay. Now I don't feel as bad. И паднах пак. Хей! That's not nice. Къде трябва ще отида? Къде трябваше да скоча? Тази игра ми напомня на една Тарзан от 2000 някоя година, подобно беше. Тарзан... Тарзан не съм играла, но играх много Аладин. А, не, и Тарзан съм играла. Преди на Сегата играх много на Аладин, на Lion King, Sonic най-много съм цъкала. Сестра ми играхме тогава. Имахме и патките, разбира се, патитата. Как иначе да развиеш малко детска агресия, освен малко Duck Hunt? Какво още? Ариел имаше игра. Трябваше да обикаляш и да освобождаваш останалите русалки и русал ове. Къш. Те харесвам. Сега ще паднеш, нали? А там ли трябва да скоча? Не да му умирам пак! Тя иска да му удари. Вижте го какво е нагло. Абе, я се... Къшкай. Йей! О, колко сладко! Пила ли съм преди? Ама не, там има други работи. Искам, искам, не, нет! I wanna be the very best, like no one ever was. И преди нещо друго нагоре? Верно ли? Мислих, че има нещо кул тука. Чувствам се излагана сега. А сега къде отиваме? Аз да ме пита, съм путнала зелените листенца. That would be most unfortunate. Yep. Тотално съм си путнала единственото зелено листо, което може да ми помогне. Well, damn. Айде сега пак натам. Хубаво е, че поне сме се отбрали всичките глупости по пътя. Никто пише едно, на тази вечер ме върна в детските ми години с Мики Маус и Том и Джери. Нито един път не можах да видя лицето на дебелата дама. Някой дали го е виждал? В смисъл? Има много доста места в филмите. На картина. Даже една от сцените е това как тя изкарва една чаша и започва да й крещи. И тъй като се дразни от това, че не може да я щупи, я удари в стената и такава. Моя глас! If only... Crazy lady. Нет! Добре, не умирам. Не умирам. Все още сме живи! Йей! За сега! Че си нагло. Ела тук да те ударя в лицето. Не мога и в лицето да те ударя, толкова съм зле. С него по-добре ми се получи. Оу, скачаме по листа. Оп. Даже, какво се прави, ела тук?
Я... Просто так. А мога да скачам по тях, така ли? Почему не сказал? Аз го убих вместо да скоча върху него. Дето се биеше котката, а мишето се измъкваше невредимо. Какво? А за дебелата собственичка на Том. О! В един епизод... Всъщност в един епизод показаха една жена или по-скоро показаха ръцете й. She was a fun, sassy black lady. Точката за един fine, sassy Tom. И махам се. Хич, няма да... Кога е твърде късно вече да се сложи Dead Counter? Някакви идеи. Окей, не бързаме за никъде. Everything is fine. Скачваме по листа в някаква магиоса на гора. Всичко е супер чил. Добре, явно тук падаме. Да, вярно, че падахме. Качвай се, качвай се, качвай се. А, така. Аз просто исках да го ударя. Съм сигурен, нали трябва да ми дава да скачам така върху тях, но хей, в the shoe fits. Ела тук. Нямам повече ябълки. Нет! Порке! Което може би е хубаво нещо. А, още ябълки. Живи сме за сега. Тук горе има ли нещо? Искам да видя тук горе какво има! Оп. Има ли нещо там? I wanna see! Покажете ми, няма абсолютно нищо там. Това те фрасна в лицето, защото си толкова досадно. Сложи си едно черепче с кости и цифрички до него в един ъгъл на камерата. Принципно мога, само че... Ако трябва да ги пипам manually, ще бъде доста... Май няма да се занимавам с друго. Мерихме карта. И това е бавното падение на Мики. Който в някакъв момент ще се предаде на хазарта. Въпреки, че между другото, сестра ми преди седмица, две, нещо такова, три... Всъщност, кой беше сестра ми тук? Когато сестра ми беше тук, някои от вас си видяха на стрим, ме научи как да играя покер или по-скоро ми показа правилата на покер, защото никога преди на това не се бях интересувал, въпреки, че доста говорихме за това по време на предаването. Да, принципно, интересна игричка. Яко психология. Но... Woodplay. А, ние минахме между другото тук по-рано. Спомните ли си? Мога ли да скоча върху това, докато то не се изплюва? Не. Харуей, трябва да фрасна ли? Трябва да фрасна, разбира се. Разбира се! Ела тук. Оп. Да ти скоча на главата. И Бъкс Бъни и тазманийския дявол. Данго го казва супер това. Порке. Данго е, да.
Коренната песничка на Ну погоди много ми харесва. От Ну погоди съм запомнила една песничка. Капитан, капитан. А, Нориела, хай, слави, какво правиш? Чекпоинт! Гумените мъчета, ох, леле. The Care Bears. Bears, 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 bears. Това къде ще ме отведе? Ууу! Сега дали ще се появи пак? Yes! Това беше супер фейк, патетик. Айде пак, айде гъба. А, така. Come on! Чакайте да скоча върху тази горска фея, за да събера някакви кристалчета. Като по такъв начин добива малката сладка феечка. But plenty more where that came from. Още има тук. Между другото, пуснали са анимациите в Netflix. Ако случайно сте сабскрайбнати. Три диска с грижовните мечета, ехе. Радвам се, че ви харесва. Ето тук всъщност избяга едно ядосано нещо, с което ще се бием скоро. О, аз наистина съм малък. Нет! Нет! Общо взето стига да следваме кристалчетата. We're gonna live, probably. Освен ако не можем, такава няма. Хайде сега, няма ли някъде да мога да се забия? Айде те! Йей! Изпуснахме май само едно. Нещо такова. С тях после отключваме врати. Като събираме такива диамантчета. Йес! Нямам никакъв тайм бонус, чули се защо ли. Може би има нещо общо с факта, че умрях 50 пъти. Мики се клати като Джак Спаро. Хей, no judgment. No judgment. So be it. Втори акт. О, Мизрабел, чакай само. Тук музиката малко напомня първи и втория Хари Потър. What do I do with you? Какво си ти сега? Окей, значи не сме оплашени. Деца, да знаете, ако някога видите тлъстичък призрак, можете да му скочите на главата и да стигнете до някакви по-високи места. Да знаете. Тук гъбите са още по- изчекнати. Явно по-сериозно се набляга на интересните субстанции. Може би трябваше да скоча там. Добре, хайде ги изчакаме да се върнат. Уии! Йей! Искам да се трябва да се гача оттам пък. Мръм! Чакай сега, чакай, няма да ми кажеш какво прави. Така, а как да стигна до там? Какво е това? Някаква статуетка. Виждате ли го? Гемело ябълка. Пък с бъни приключенци във времето и тази не се ми играва. Някой от приятелите на Каспар.
Точно така, качвайте се върху главите на призраците, възползвайте се от умрелите хора. Къде са Ghostbusters? Ами, скоро всъщност идват, но не са точно това, което хората искат. Изцяло женски каст на Ghostbusters, как ми се струва, а? Ой, Емилия. Мога ли е от тук да отида там? Нет! Как да стигна там? Аз трябва от тук да падна. Ето тук. Не. Може би отдолу трябва да мина. Окей, няма да се опитвам да умра сега. В повечето случаи, ако нещо изглежда твърде нелепо, то най-вероятно просто не работи така. Нет! Ъгх. Нека да се повозим на призраците, докато ни изникнат гъбите. Сега чакаме. Waiting for our victim! Асансьорите в Дисниленд са тотално нелепи. Просто си спомням там. Асансьор се качва към шестия етаж. Рока и да йо! Качва се асансьора! Уей, никой! Долъг аж Марио! Ось направо крипи. Некрофилията ма е незаконна. Нитке. Ами, да, даже има един герой в... Е, колко мазно! Е, ти си лош човек! Та в... Какво бях да казвам? А, да, в Oblivion има... Аз спечелих някакъв achievement. Има една мацка, която идва и когато вие се влизате за първ път в магазина и си говорите с нея, тя ви пита: дали случайно знаете какви са законите против некрофили и какви са наказанията? Да. Тя беше доста съмнителна. Нали така, така просто casually, by the way, I couldn't help but notice. Нова гъба! Нова жертва! О, нали знаете това къде отива? Work slave! О, oh, yeah! И сега не може да се върнем. И призрака просто ни оставя тук. Къде отиваш без мене, а? Така! Obviously, този тук тапанар няма да ни даде да скочим върху него. Това плюе по три. Ти си ми съмнителен. Нет! Нет, искам! Как да... Ох, добре, дишам. Ти си много нахално. И ти. Нахални, но мор. Там има нещо. О, тук не има ли нещо? О, намерих something. I found something! Yes, продължаваме да скачваме върху призраците. Плямп призраци. Delicious. Какви го ти издават? Този червен призрак е просто такова. Когато забравиш, че си с Next TV аккаунта, Филче, какво написа? Хай, Филче! Хай, Fortify. Хай, Fortify. Здравей, Хай, Fortify. Тук на крофилята е бая в мириса на история. Чак умрела работа.
Да, май трябва да убивам някакви невинни неща тук. В това поне ме бива, определено. Не ми трябва някой да ми показва как стават нещата. I can just go and kill. Kill. All day long. Добре, мисля, че изпуснах нещо и сега ми е малко яд, но не знам как да се върна при него. Мисля, че ще трябва да живея с този срам. В душата и вените ми. So be it. So be it. Ивон Ханкрофт, хай! Здравей. Защо Нора започва да говори на руски в напречените моменти? Да, скъпа майчица, да трап. ПБ, между другото, това е моята скъпа майчица. Моля ви, не й пишете притеснителни неща. Дали Вики гледа? Вики гледа ли? Вики е по-малката ми сестра, в случай, че не знаете. Вие сте срещали по-голямата. Или поне представила съм и по-голямата. Ай, тя беше в предаването, постоянно забравям. Не се удари в гъбите. Те си ядат, не се блъскат в тях хората. А тук сега какво правим? Окей, това е окей. Добре, що казвате? Май трябва да убивам невинни неща тук. В това поне ме бива. Да. That is it. Ай, Вики е тук. Yeah! Хай, Вики! Виж Мики Маус колко е агресивен. Ох, там има облак. Всъщност всеки облак ли има нещо? Ние скачаме в облачета. Колко лигаво е това! Абсолютно очарователно. Като от памукса. Как да се качим сега там? Тук не е нещо. Ако направим и така. А, окей, тук стана. Тук нагоре няма нищо май. Там май също няма как да се качим. Оп, тук. Всеки момент очаквам да пропаднем. Не, там няма също нищо. Оп! Не! Е, това е много гадно! Трябва да се качим пак! Как да се качим пак? От тук ли беше? О, ще се качим като нищо. Какво се прави после с тези диаманти? А после с тях отключваме вратите към допълнителни такива нива в играта. Скачваме върху дебелите призраци. Ага. И търсим небесно имане. Оп. Много са сладки тези облачета. Някъде паднах миналия път май. А, не. Искам да падна, ама не да падам. Искам да падна без да падам. Това има ли някакъв смисъл? Тук може би има карта, като миналия път. Тук не мога да скоча. Да, не си има карта. Окей, намерихме две. Ку-ку. Вече можем да продължим напред. Ало, кофти, като впаднеш, е поне може да се качим пак. А кога му е парашут, когато сме Мики, на него всичко му е позволено. Вижте колко много гъби вече употреби. С толкова кратко време и нищо му няма. Тук има ли сега нещо? Не. Не. Добре. Той има някакъв призрак, сигурно ще слезем и до него. Тук ще се паразулнем. И идваме до него. Хай, призрак! О, вече знам да не скачам върху тези неприятни червени господа.
Нали да не ги обиждаме твърде много. Мизрабел, какво правиш? Лоша вещица. Упс. Страхуваш ли се, Мизрабел? Не. Изпуснах. Той лети в облаците. Ще трябва ли му друго? Махай се, лоша вещице. Още гъби. Ако просто ги топна така, не, нищо не става. Защо не мога да ги удрам с главата си? Ама там има нещо, искам да видя какво има там. О, ето какво има тук. Don't mind if I do. Аз си изгоних призрака. Той се върна за мен! Oh, thank you for coming back. That's so sweet for a ghost. Искам си... Оф. Колко ужасно. Така ли третираш гостите си? Лоша ми, Израбел. Изпуснахме ли тук? Имаш ли нещо друго? Или не, как се стига до тези? Искам! Yes! Почти се измъкнахме. А тук ли се минава? Не. Тук се взима това. Значи, за тези малки диаманчета трябва да минем от... ама прекалявате вие сега. Нямам цял ден. Цял нож, може би. И можем да си тръгнем. Край на втори акт. Пак имам и тайм бонус. Аз имам нищо против. Лека на кралицата! Лека! Как няма да лети в облаците? Къде е Каспар? Скачахме му по главата. След 500 някъде бургера. Ще има бос битка с тази вещица. Най-накрая най-вероятно. Пълно е с Каспарови вариации. Сини, зелени и червени. Просто Каспар вече е порастал и натал. О, Грифит, миличък, тук си отново. Всеки път ли ще ме питаш? Този път все още не съм. Сега сме в странно Дисни феритейл настроение, в което нараняваме сладки малки животинки. И употребяваме гъби под път и над път. Босове има, да. Скоро всъщност ще видим един от тях. А, даже това е той. Ти си грозен! Можно си kind of adorable. Какво се правиш сега с тоя? Ти сам ли ще се биеш? Аз сигурно ти скоча на главата. А, окей, ясно. И трябва просто няколко пъти да ти скоча върху главата. Ай! Ти си тотално луд! Ай, агресия! Така е, дървените философи. Еее! Ау! Той не е много щастлив. О, вау!
успяхме. Как успя да ми падне точно на главата? Как успях да го нацеля така, че да ми падне точно върху проклетата чотона? Аха! Да, също с майка ми е в чата, може директно от нея да искаш ръката ми. Да видим какво ще каже. Гангдалф? Здравей! И сега пак трябва да го пием в колата. Like all of Miserable's illusions, he was no friend to Mickey. Не! Оп. Come on! We haven't got all day! Научихме се, че трябва да изчакаме първо да падат вещниците. Лешници, човеки. Лешници. Почти сме там! Yes! Имаме the most fabulous gem. И сега трябва да намерим само още 6. Сега ще се върнем обратно тук. Mickey now had one of the rainbow gems that would help him save Minnie. But he knew there were more to find, and the masters of illusion would not give them up without a fight. Вижте, те се поместили вече, можем да се качим по стълбите, само че ние намерихме една статуетка. Тя къде е? Не питай тук. Нуп. Не е тук. Very aggressive. Този бос му убеждава, че играта е мега яка и е. Thank you, Nicky Playback AT. Когато една невеста напуска жениха си, не е ясно за добро или за лошо. Забавно е да го биеш. Вики не дава ръката ми. Ето, Вики не дава ръката ми. Малката ми сестричка не ще да бъл даде. Lamborghini и Born to Give Pain. Thank you за фолова. Добре дошли. Да му излезе титина на Дънера. Точно скачахме върху главата на Дънера. Инфрачервения и ултравиолетов камък. Дали ще са невидими? Good question. Фрагмент ли беше? Мисля, че беше статуетка. Защо си мисля, че беше статуетка? Фрагмент от статуетка? 7 камъка ни трябват общо. Има 7 цвята в една тъга. Може би тук ще можем да скочим върху... ясно, ще можем да скачем върху тези неща. Но как да го отключа? Добре, можем да влизаме тук. Ша-ла-ла-ла-ла. Някакво джижно място си намерихме ние. The rainbow bridge to Minnie would only appear when all 7 rainbow gems were collected. Значи когато намерим 7-те скъпоценни камъка, ще трябва да се върнем тук и тук ще се появи мост. Шарен мост. С каква клавиатура си? Не съм с клавиатура, с ето такава джаджа съм. Xbox контролер, че е доста удобно. Дъгата от кога има 9 цвята. Връщаме се обратно. Това можем всъщност да го отключим, но още няма нужда. Май съм трябва да идем. Тази книга тук можем ли да я ползваме? Не скачаме и по-нависоко. Можем да влезем тук. А насам...
Можем да видим картината. Как да видим картината? Добре, видяхме картината. Натъжавате ме! Защо така ми е няма... Ultraviolets and infrared bands. Линковете към Reddit винаги хващат кото. Добре, влизаме тук. О, не, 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 не. Това ще бъде horrible, horrible. Mickey emerged into a toy box of peril. Another of the witch's illusions. Toy box of peril. Exit. Еха. Искам да изляза. I wanna leave. Оп. О, нет. Не. Ама... Наглеци такива! Йей! Има още един живот сега. Махаме се от тук преди да сме умрели. Което нещо, което правим учудващо добре. Как така? Няма да крадете практиките. Equalizer, приятно гледане на Deadpool. Много хубав филм. Нивото с куклите в Alex Madness. Да, между другото, това е още една игра, която трябва да играя. Играл съм първата част. И обожавах първата част. Но до двойката така и не успях да стигна. По-скоро си имам че я инсталирах и тогава съзнах, че ми трябва акаунт. Но не ми се разправяше с някакъв изгубен акаунт, някакви пароли. Не помня точно каква беше причината. Някаква абсолютно тъпа беше. Mickey had to move quickly and carefully, for the cards weren't playing fairly. But of course. А, колко мръсно има Жокер тук. Mickey had gotten so close. He was certain he'd do better next time. Oh yeah. Indeed. Искам да там. Пращаме се пак. Трябва. It is known. Пък и знаете колко много ни трябва тези животи, особено при пожени, колко много обичам да умирам. Ще си е загуба на ресурс, ако не взема този живот. Това тотално не е троско. А, Castle Statue Piece, наистина. Фрагменте. Ти си по-малко създание. Случвам по същия начин на руски, защото ми е майчин, въпреки че вече 20 години живея в тази мизерия. Майчин ли ти е руски? Разкажи. Какви други игри играеш? Имаш ли първата част? Първата част не знам всъщност дали имам. Иначе играя всякакви игрички, пъзели, адвенчъри, RPG-та. Харесвам доста. Точно като там с картите.
О, Грифит. Трябва да скача по някакви хора. Пак трябва да скачам по хора. Не ме бива в това да скачам върху хора. Ела тук сега. Оп. Сега ще направим и така. Уи! Ето така се възползвате от ситуацията. Не! Е, сега... Насам има ли нещо? Има, разбира се. Малко ме притеснява всъщност колко добре ме запасяват с животи. Също така, този клон ме притеснява. Ох, поне умира лесно. Е, това сега не трябваше да го правя. Спонвай си пак. Скачай! Оу, oh, yeah. Стилът на тази игра е толкова приятен. Не съм сигурна точно къде отиваме. Е, аз исках да... Секунда по-рано. Madness Returns. О, знам, че трябва да играя, знам. Първата игра беше толкова дарк. Играх я за пръв път в интернет клуба в Кричим. Имаше един в другата страна на реката. Там ходихме заедно с братовчет ми. Не помня той на какво играеше тогава. Аз най-често си пусках тази игра. Иконката на десктопа ми се стори интересна и реших да я пробвам. Little did I know. Все едно дизайнера е Тарантино. Имаше една игра с Микки Маус и Доналд Дък. Sega Mega Drive. Имаше подобна механика, графиката, разбира се, беше къде по-различна. Имаше една игра... Да, на PC е. Имаше една игра... на Микки Маус, която беше главно черно-бяла. И героите издаваха много странни, такива смешни звуци, когато им скочиш върху главата. И със сестра ми бяхме измислили някаква супер генгста песничка. За това как те обичат да си правят бибо. Нещо супер, what the fuck беше. Kimo Clowns! Чакай да ти скоча върху главата. To show appreciation. Оп. Сега видим по пътя какво сме изпуснали. Явно абсолютно нещо. Аз трябваше да минал там, така ли? Добре, аз реших, че всъщност съм изпуснала нещо тук. Так то каква била? Къш? Out of my way, им да спасявам мишка. Чата е брутален. Да, не, мерси. И накрая, това не са хора все пак. Втори купи, която пива в чужбина. Кул! Микки Мейния, така ли се казваше? Микки Мейния, играхме я с една приятелка. Юзи, се казваше. Какво ли прави днес тя? Много приятно момиче. Не. Да видим какво има насам. Изглежда ми по-интересно. Hidden Treasures. Вие се шегувате с мене. Шегувате ли се? О, oh, yeah.
Сега вече може да продължим насам. Пак трябва да ви скачам върху тъпите глави! Не разбрахте ли, че не искам да минавам през вас? Ама прекалявате вече. Нахалници. А тук какво има? Добре. Ще си продадем ние къщата. Намерихме ключ! За какво е, нямам никаква идея? Може би е за кутията под нас. Окей, падаме. Скачаме. Продължаваме да падаме и да скачаме. А защо това много искаме да избягаме? Има ли някаква определена причина да сме... Окей, totally fine, няма никакъв проблем. Къде отиваме? Окей, много ни е трябвало този ключ. Все още няма тайм бонус, вече няма и хелт бонус. Oh well. Mickey moved onward into the land of toys. But these playthings were somewhat less than playful. Да не черно-белия вариант. Да, имаше някакъв черно-бел вариант. Не знам какво е правило на сирането. Но е малко притеснително. БДС. Кой е с БДС? А нитки ти на БДС ли пишеш? Как? Гимназията се опитваха да ни научат в част по полиграфия. Не успях. Играхме на една игра, която трябваше да нацелваме. Неща се случваха в играта, ако успееш да нацелиш правилното клавище на клавиатурата. Но... Фонетика е добре. FlexType едно време върши добра работа, но после поне вкараха и някаква по-нормална клавиатура и по-нормален лейаут в... в Basic Windows пакета. И сега трябва и теб да те бутна, за да скоча там. Защо така правиш с мене? Ние всъщност бая такива сме събрали. Има 27. Жълтото купче? Да не би да съм изпуснала нещо. Жълто купче. Може би там съм изпуснала нещо. Всички анимации на Дисни са започвали с тази черно-бяла анимация. Супер high quality чат тук. Да, видим спидрън. Не, спидрън. Как така спидрън, като има толкова много глупости за събиране? Ама писна ми да ви убивам! Имам по-хубави неща за правене. I have better shit to do! Oh yeah! Ето как се взима тези. Не са имали нещо? Не, добре. Толкова откачено се върти камерата, толкова бързо умрях. Вижте този малък сладък кит! Погледнете го само!
Любима анимация? Лило и Стич, определено. Гледахме го първи или втори път, когато ходихме в София Ленд. И толкова пъти се качихме. Аз, сестра ми, в тази въпроса приятелка, на дивата река, целите бяхме вир вода. И се набутахме в киното и тогава даваха Лило и Стич. Тогава го гледах за пръв път, след което толкова много ни хареса и на двете филма, че започнахме в някакъв момент просто да минаваме през видеотеката, за да им доплатим 2 лева и по 1 левче, за да може да ни продължат да го държим още малко време в нас. Както си мисля, може би ще да е по-удачно да си купим касетката, но кой да се сети? Пък и... Да. Толкова пъти сме огледали, че мисля, че даже и днес мога да си спомня горе-долу всички разговори и да ги изрецитирам. Да, бих казал, че това ми е all-time favorite анимацията. Караше ли кораб? Кораба си го спомням, да. Знам Мики на кораб. Искам ли да видя света от друга перспектива? Децата са си пили второто мляко вече и са си легнали. Не, аз за друго нещо говорих, просто за самата тема. Не, искам да... Чакай, спри, махнете се. Ей, значи не мога да си отпия чашка заради вас. Това е въпросният случай. Добре, сега е момента да си отпия. Отпих. Our hero wasn't sure if he was upside down, downside up, or a bit of both. Това е яко изречение. Бам! Мърдър! Сега ще ме карате да го измислям това, нали? He hadn't quite succeeded, but in a topsy-turvy world, there was always room for one more turn. Как сега да стигна до там? Тук? Ясно. Мога да скоча тук. Това е желе. Totally wacky, totally weird. Можем да скачаме в желе. И продължаваме да подхранваме своята... по зависимост. Не, не исках да... Не исках да ме връщаш човек. Сега трябва да се върнем обратно там. Трябва да се върнем обратно там. Хайде! Не мога да скачвам като хората тук. Къде ми я скока? Така са ги учили децата преди. Детки с Дисней. Оп! Само да се понамести малко. Така. Хвърлих нещо. Окей. Хвърлям малко количество агресия. Е, как ще е по-добре да ги бутнем тези неща според вас? Как въобще да стигна от там? Мисля, че ако скача до там... Добре, мисля, че го измислих. Така, и сега ще бутна това тук. Up. And there we have it. Вече... Ай, не ни трябва да ходим надолу, не ни трябва... Определено не ни трябва тук. This is all so confusing. Мутваме го просто това нещо тук. Това тук.
Имаме 40 маниста. Можем да взривяваме колкото си неща поискаме. А, тук има някакъв робот. Ей! Той ни маха! Съп робот. Хей! Засада! Добре, значи сега правим така. Не честно! Горе има нещо! Не съм го взела. Веднага поправихме грешката. DC-то? Какво му има на DC-то? И кое DC? Продължаваме да бием войничета. И да пукаме тези неща. Ама кашет, не е ли очарователната игра? Един абсолютно сладък бомбон. Не можеш да минеш. Вие се шегувате с мене. Dead counter? No, без dead counter. Мики е безсмъртен. Ето това е толкова яко. Много ми харесва. Чудесно просто. Сега може би трябва да ходим само на черни или само на червени, или можем да стъпим на тях само поведнъж. Там в огледалото се вижда. Окей, значи насам. Това беше скачна ли? Да. Мисля, че това е първото място, на което не сме умрели поне веднъж. Мисля, че това просто изисква някакъв вид жалки аплодисменти за... Мой наистина жалък напредък, да. Благодаря ти, Марти. Дидни Уорл. Абсолютен Дидни Уорл. Айде сега, мини пак. I haven't got all day. Продължаваме да бягаме. Не можеш, не, искам го. Виж така. Ама... Така... Сега и не мога и да умра. И така от яд не мога да умра, за да се върна и да си взема проклетите диаманчета. Отнега ми ги! Не става да лево. Има хелф бонус. Thank you, Wicked. Didn't know. Клап. Това какво трябва да е Dark Souls за аматьори? Това е Dark Souls за аматьори. Мисля, че Слави трябва да играе това. Слави, още ли си тук? Би ли играл тази игра? Играл ли си тази игра? Ето тук вече трябва да има... там имаше някакъв клон. Oh no! And now I'm in trouble! Oh no!
Boing. В какъв момент мога да го бия? А той самичък си се удря. Окей. Това е файн. О, Нели! Ето сега пак скачваме. Не! Нет! Мисля, че той се ядосва вече. Бива ли сега такова нещо? Into a new corner of the Castle of Illusion ran Mickey. Мисля, че кандил към микрофона. Не знам дали това се чува гадно при вас. Надявам се, че не. I hope not. Помощ! Would you like to make smith? Oh yeah, you are. Не мога ли да клекна? Защо не мога да клекна? Трябва да ми дава. А да, мога да клекна, добре. Просто като съм клекнала преди малко. Той се удря в стените. Окей, да, той не може да ходи по някакви посоки нормални. I think we can do this! Ако спра да умирам толкова много. Не! Това беше толкова не експектът. Здравей, Садаки! А чайчето е... О! Такива много лигави горски работи и такива... да, berries and such. Войно, махнете игри, ела да си поиграем файната. Войно? И никой не се покресва тази дума. Хатори Ханзо, интересен герой. Историята. Всичко окей със звука. Окей ли е? Чува ли се добре? Май прилепчива ръчта на Мики, а? Колко удобно изхвърля няколко поражения, на които можеш да скочиш. Роро капа, кажете ми, не е ли готина тази Роро капа? Лека или не е? Ръката му, която е с ръкавица, покрива повече пространство и сигурно трябва по-бързо. Йоп. Ако играете тази игра като подрастващи, няма как да не харесвате. Може би няма да харесвате клони, може би. И съм най-големия фен, а особено сега, след като гледахме четвъртия сезон на American Horror Story. Ако сте гледали сериала, гледайте го и ще разберете. О, не! Какво ще правим сега? Ще бягаме от психопатичния клон. Защо се удриш, самичък? Абе, удари се в някоя стена, бе. Няма само с тези да се занимавам. Ти какво си? Но съзнали, че да става малко по-ниско, колкото ти удреш. Ой.
Музиката става все по-напрегната, много ми харесва. И сега, in reverse. And now, let's say it in reverse to make the curse a whole lot worse. Кой може да ми каже това, откъде е? Душата ми, сърцето ми, I am not ready for this! И сега така напукшаме фрасен в лицето този път. Представяте ли си колко троско би било това? Yes! Набихме го! Orange Rainbow Gem. Mickey's heart swelled with renewed hope, but the quest to save Minnie was far from over. Има оранжево нещо. Какво става, че видим... Само 35... О, има още ново време. Още само 5. Лека, на които ще си ляга? Кой си ляга? Ще ти ми изглежда като към мен. Гарски подове. Радвам се, че звука е добре. Тези връщни хресла клони без тази игра. Очите да си приказват. Окей. Okay. Психопатично е супер яка дума. Мики е като Марио, Мини е принцеста. А дали сме в правилния замък? Та ти защо не беше срещу? Така, тук всичко минахме май. Да. Ще колко е яко. Тук Марти чупи някакви неща. На здраве. Да, тук се отключи. Йей, отключи се. Можем тук да влезем в първото нещо. Или можем да видим дали можем да отключим. Как се отключват тези неща? Да, тук има нов живот. Йей. О, бой! О, май, о, ми! Къде е репликата? Е, никога не се сеща, е много тъжно. Едно детско, даваха го по Fox Kids едно време, не помня дали по Jetix, после го даваха. Казваше се... То е немско? Но тези си го даваха на английски и си казваше нещо друго на Lunch Punch? Мисля, че Lunch Punch беше. Нямам никаква идея как се пише. Най-вероятно нямам идея как точно се произнася, поне и на немски. Все още не можем явно да си направим статия. Та, там имаше един магиосник, една вещица. Тя май беше... Май беше Титания? И те имаха домашни любимци котка и Гарван. Гарвана имаше ужасен ревматизъм и постоянно се оплакваше от него. Котката беше супер мързелива, as all cats do. Канадско ли е? Явно само книжката. Apparently. Не знаех всъщност, въпреки че съм виждал някакви епизоди на немски, но пък то не би им пречило реално да си го преведат. Та и беше то. Врана ли беше или Гарван? Не помня. Raven. Yes, Raven. He was a raven, not a crow. Врана да е. Добре, предлагам ви, преди да продължим додатък в това ниво, да направим една кратка пауза. Ще ви пусна малко от депресиращата музика. Депресантската музика на Нора. И ще се върнем да поразсъкаме още изчекнати съветове. Be right back!
Guten Tag, my lovelies. Така, намалявам музиката или въобще може да спрем. Имам достатъчно музика и от играта. Хай! Не знам, като гледам голяма част от вас си легнали сега по време на почивката, но и без това става късничко. Мигай като Марио, какво съм изпуснала. Садаки си тръгва, лека нощ, Садаки. French Canadian German. Аха, значи все пак има нещо тук. Здравейте, Дидо и Анитке. Будните ми те. Ще пътешестваме ли още, а? Така, връщам играта. Good zombies. Nice zombies. Така. Само... Тук има един кабел, който малко ми се пречка. Но, nope, I'm sorry. Ега, вече не се пречка. All done. All done. Минахме от тук. Трябва да минем сега през още един водовъртеж, за да съберем всичките дивотики от водата. И влязохме ли тук? Не, не сме били тук. Не, не минеш! Не, трябва пак да се върнем сега. Можем ли да се бием всъщност? А, и отгоре можем да минем. Third time's the charm, as they say. Къш? Изглежда сякаш тук можем да видим, но всъщност не може. Махай се! Така, добре. И Никито е тук, и The Vaporizer. Браво, браво. Няма да спите. Ще гледате Мики. Няма спане. Хората са такива. Някой, ако се сети какво търси, ще го обичам. Като малък гледах едно старо италианско аниме с нещо като вълшебен пумпъл. Good luck, наистина. Да, бе. Poenin and the Magic Killer. Кажи ми, това ли е? Това ли е? Брутално. Poenin and the Magic Land. Sleep is for the weak. Skyline Gallery, hello in a tap. Хайде сега ми има рак на Vaporizer. Кажи, това ли е? Не ни тръж така в напрежение. The suspense is killing me. Цеко пие уиски. Уиски. Уиски? What? Хайде чакам. Трябва да дойде гъба. И сега няма да дойде нищо, нали? I missed my chance. А вие защо не минавате сега от тук? Вие не можете да минете повече. Как се очаква сега от мен да взема онези яки неща горе? Yes! Шинал не е права! Браво! Ето Vaporizer, честито. Сещам, че този уикенд ще си заед. Днес нямаш грешен отговор. Не трябва енциклопедия. No need for енциклопедия. Да научим италиански с Нора. Точно с мен ли трябва да учите италиански? Защо не учите италиански с Анита, която всъщност може да го говори? Италиански. Италиански учих 3 години в училище и всъщност не научих нищо. Но пък учителката ни беше много приятен човек. Раева се казваше. Може би все още се казва. Не знам, не сме се виждали от много време.
Би ми било приятно да се засечем. Окей, как можа да ме хвърлиш толкова надалеч? Всъщност, I don't mind, защото вече това е тук. Yes! Jackpot, baby! Jackpot! Тук има ли нещо? Не. Тук нещо? Не. Искам това нещо. Така, добре. Тук е яко. Сигурно ще паднеш от някъде през тях. Както прочета нещо малко по-късно, след като съм говорила по темата и вече не съм сигурна какво точно съм казала и във връзка с какво е това. Райва, която преподаваше по френски. Не знам дали знаеш и френски. Тя обича да разказва много истории за това. За случките и покрай групите, които е водила в Италия. Някакви супер нелепи ситуации. И беше един от малкото учители по това време, който... Да, беше от малкото учители, които наистина обръщаха внимание на учениците и даваха съвети. И съвсем спокойно си предлагаха. Винаги имаше с кого да говориш. Тъжно е, но доста деца нямат с кого да си говорят вкъщи. Бързата гъба. Чакай, върни се, прилипа ми, избяга! Върни се! Ама, това не е честно. До сега, докато мине пак. Окей, може би... Ама искам... Езика с практика става. Така е. Абсолютно така е. Лека цеко. Мишо умря. Мишо днес не знам за кой път умря. Трябва да сме съвсем честни. Yes! И убих гъбата, с която да се качи отгоре. И супер горда. Чайките в началото на филмчето. Защо ще те е срам от чайките в началото на филмчето? О, това е толкова мило. Направо ще ме разчувствате с тази история. Здравей, Black Wind! Сега тази тъпа гъба няма да се появи преди да... Просто трябваше да се мръдна, за да се спомне. I ain't even mad. Except myself. Е супер най-нормалното нещо. You sure are taking your sweet ass time!
А значи не трябва да отида на там. Къде трябва да отида тогава? Какво съм изпуснала? Къде трябва да отида? Тук ли трябва да отида? Явно! Deep underground, Mickey wondered what sort of subterranean strangeness he was about to encounter. Окей! Явно трябва да изберем подобните черти. Това би могло да е. Оп. Това прилича. Това и това. Йей! Wow, this place is huge. Absolutely. Ай, сега забрах как беше името на тази единица в StarCraft. Как се казваше? I know this! Бяха рейнджери. Рейнджери ли бяха? Всъщност... Да, ме бяха рейнджери. Хелп! Но... Просто забих в рибите. Черна мишка. Погледнете само какво тя има тази гъба и как ходи. Ходи ме хора, да, тази гъба беше наистина брутална. Strutting like... Как беше? 50 лева на цяло. Слъгери, слури. Хей, Дракарис! Нисто и късно е несто. Сега с Мики скацаме. И умираме много. Тук умирам ли? Тук пак умирам. Аз се надявах оттам да не умрем и всъщност да ме прати на някое място, на което не съм била, но... Хей, поне събрахме достатъчно живота, че да оправдаем all of this death! But really, can anything justify this bloodshed? Замислили ли сте се защо трябва да се върнеш назад, за да се спълне нещо? Това май най-великата тайна как се появяват нещата. Магия. Това е единственото обяснение. Това е магия. Няма друго нещо. Танковете. Танковете бяха! Да, от танковете! Yes, thank you! Да, рейнджерите бяха Ариджи с супер нагли. То започва да капи преди да тръгне. И защо да чакаме? Тук има ли нещо? Не! Totally worth it! Искаме ли това нещо или да се качим догоре и отгоре? Не можем да се качим отгоре или... Wow,
тези пирани са се самоизяви. Точно така. Някой знае ли ММК ще бъде онлайн? Не съм сигурна. Vultures. Yes, Vulture е думата, която търсих. But I couldn't remember. Имаш ли въобще рейнджер единица в StarCraft? Май просто много дълго време не съм играл в StarCraft. Непростително! Липсва Мини Маус. Не я гоним, не я търсим. Знаеш кой каза? It's a good day to die. I cannot remember. Не помня. Artificial, защо пък не? Не, ще спасяваме точно така и Donald Duck. What the fuck is this game? Как така, what the fuck? Виж колко е хубава това игра с Микки Маус и можеш да скачаш и да убиваш невинни същества. Нон-стоп употребявайки разни гъби и неща. Мога ли да скоча тук? Не, искам! Супер легит! Според вас сега какъв е шанса да умрем пак? Аз мисля, че е много голям. Изключително голям. Шанса да умрем всъщност е грамаден. Но сега си видати трябва да се върнем там, защото мисля, че ще изпуснем нещо яко. Това е защото съм болна. Трябва сега да скочим върху този прилеп. And absorb its powers! То виждате ли, щяхме да изпуснем това, ако не бяхме останали. Aren't you glad? Ой... Е, ама... Това беше толкова грубо! Можех да взема тази карта! That was mean! Е, че как, Микки Маус? Корсе, те ли го казваха? Право друг човек, Тора 2. Добре. Ама така ли се прави сега? Точно като скачам, ще намериш да ми влетиш в лицето. Not very nice. А мога ли да скача тук? Доналд е много-много мъдър паток. Мога ли да... Не! Искам това нещо тук. Изчакване му е майката. Saved! Нямам никаква идея как ще отидем там сега. Можем ли да скочим до там? Явно можем.
Сад. Живота или диаманта? Уел, както видяхме. Обратно нагоре. Да, карт. Swing through enemies to defeat them. Ааа, о май гад. Наистина. Dragon Knight Rex. Мисля, че правилният научен термин е achievement, хори. Ама, да, в смисъл, как така има толкова много скрити неща из нивата, как няма да ги съберем всичките? И при Шинодове ли нямаме никакви бонуси? Толкова чудващо. Mickey wasn't sure just how deep underground he was, but the next rainbow gem had to be there somewhere. Някакви наводнения, някакви неща. Мога ли да се отдавя в тази вода? Това ли е идеята на тази вода, да се удавя в нея? That's not very nice! На какви неща учите децата? НЕТ! Бос скоро трябва да има да в следващото ниво. Giant splash, Mickey plunged into the underwater depths of a creepy cave system, teeming with hungry skellyfish. Oh no, skellyfish! Как ще се спасим? Можем ли да плуваме около skellyfish? Okay, you're not so scary, skellyfish. Okay, maybe you are just a little bit. Там имаше нещо, искам го, мран. Окей, поне се редуват. Мога ли да бия това нещо? Не, не мога. Как не мога да се бия тук? Окей, сега след това нещо. Не, от другата сама трябва да мина. Абе, махни се бе тъпа риба такава. Нямам време за your bullshit. Ето, виж ли какво... Мрън! От тук същото нещо ли пада? Не, тук са други неща. Нахални малки рибки. Добре, тук трябва да си вземем. I don't want you, you dumb skelly fish! I can't somebody your own size! Нищо, че съм два пъти по-голям от тебе. Нищо, трябва само още веднъж да ме захапеш, за да умра! I am dead! Даже мисля, че ще пропусна това нещо там.
Не, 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 не. Аз не мога да мина. Откъде трябва да мина? Откъде трябва да мина? Охо, бой. Аз да не потъна? Окей. Сега трябва да го бина това, всичко съм надава. Всичко е пълно спокойно! Приливи от Лили. Apes Odyssey. Не, не съм играла. Там трябва да се метнеш във всяка дупка, за да провериш дали няма някой скрит за спасение там. Това е готино. Няма да му стигне въздуха. Не мисля, че той диша. Въпреки, че е интересно как трябваше да се спаси от водата преди мъничко, но тук съм абсолютно файн. Артифишъл, много изпускаш. Че е много детска, много си е детска. Но пък, това е чаровното. Изборед мен. Скелифиш! Not scary at all. Тъпа риба! Ууу, колко бързо се изрубихме с това. Стойте си там. The deeper Mickey went into the ruins, the more sure he was that something or someone was watching him. Много сте досадни. Отдавих се. How sad. Окей, мисля, че това са всичките. А, или там имаше едно. Ох, хайде, ще го преживея. Ще живея и без него. Окей! Okay. Сега как трябва да се кача? А, тук също има нещо. И за удобство вие се обръщате на даден брой секунди. На три. Значи, посоките са малко по-сложни за разгадаване в... Това тук не се връща. И двете са на три. Добре, а на там имаш ли нещо? Нет! Облега ето тук да скоча. Май не, но все пак искам да опитам. Окей, няма да стане. Сега, ако мога да скоча отгоре. Just this once. Не знам колко ви вярвам сега. Имам чушка. Ама искам да... Не! Чакаме прилеп, чакаме прилеп. Чакаме прилеп. А така. Това е прекалено хубаво и прекалено съмнително. Нещо ужасно ще ми се случи сега.
ОК. Колко яко. Окей, това е интересно ниво. Малкото киселина. Е, и това. Пък ако течението е доста силно, ще те направи на кайма за ново време. Което си представям, че също няма да е хубаво дори да си Дисни герой, който управлява целия свят. Не знам колко хора от вас гледат South Park, но там Мики е tough shit. Той песен имаше играта KFUK. Също доста подходящи се стрими се струва. Не сте първите хора, които ме препоръчват. О, поте не умирам. А, всъщност мога да помпам А, за да пуфам по-бързо. И това научавам чак сега. То най-вероятно го е било изписало някъде на столко и съм прочела. Чудесно. О, ако смих, че така ще изляза. You got another thing coming. Ууу. Третият акт. Ето това тук сега трябва да бъде боса. Героят и гриф. Героят преди в играта. Кул! Не, CS не играя. И сега какво трябва да правим? Три, три, две, две, три. Какво трябва да значи това? Аха. Окей, fair enough. И накрая ще изляза трима. Супер! И сега трябва да набия и тия тримата. Ако успея! Green Guild Guppies! Ааа! Добре, водата пада. Сега, ако дори едно от тях успее да му удари, ще умра. Колко е сложно да се приплъзнеш като по поръчка. Точно като по поръчка. Аз трябваше да се обадя просто. И този сега ми изяде всичките животи. Гениално. За да може да ми е още по-тегава, когато братята му ме бият.
Mickey seeing double? No. Double trouble. Ko je prvi? Се надявам, че ще живеем. Хопфали! Те имат три живота, аз имам два. Oh, going to win. Как може те да живеят във водата, да са толкова зле в нея? Срам за породата си. Bad, so bad. Yay! At last, the yellow rainbow gem. Reward indeed for such courage and cunning. Amazing. Once he had all the gems, he'd build a rainbow bridge straight to his sweetheart. That sounds so Ms. Rebel was surely fabulous. Shaking in her boots by now. Mickey had the third rainbow gem, and he was determined to get the other four. But of course, че как иначе? Има хаткрафоло. Тарикат, тарикат. Направо толкова пъргава. Зелен камък! Yeah! The roof is on fire! Имаме 449 от общо 800 неща. Можем да се качим на втория етаж. И да видиш. Mickey chanced upon an enchanted mirror. In its reflection, he saw himself, but wearing far more magical clothes. Collect 5 chili peppers. Ah, ето значи за какво са чушките. Намерихме една по-рано. Колко чушки ми трябват за това? Oh well, how did I do that? Okay. Yay! Хайде пак нагоре. Току ще не трябва да минаваме. Ходим. Качваме се пак нагоре. Отрепа го този между жаба и слънце. Една дума, това трябва да бъде, нали? Burn, motherfucker, burn. Да не се люди тези чушки. I don't know. Какво ли ще... Омагиоса на библиотека. Don't mind if I do. But he knew Ms. Rebel's books and bookworms were penning a not so happy ending for him. Това A is on drugs. You're on drugs, eh? Oh. Това бучки захар ли са?
Какво правят бухчки захар в библиотеката? Стало нормално. Бучки захар и тис. Ама не сега. We can't do this. A stands for acid. Как да взема това тук? Отдолу? Няма да ми стигне да скок пауър. Мизерници, как пътят хората. Аз чуя тук и безкрупно убивам. Bookworms, I'm killing bookworms. Something about that shadow seemed awfully familiar. Mickey was in a realm of dangerous delights and scrumptious scares. All around was a sea of ice-cold milkshake. Тази библиотека, не знам кой държи толкова много сладки неща в библиотека. Чеширски котарако, добре дошъл. Исках да скоча върху главата на дълфинчето и не можах. Ела тук. Добре. О, ням, желирано нещо. О, това ниво е толкова перфектно. А насам мога ли да дойда? То ще ме отведе на там. Добре. Не сам какво има. Ето манчета. О-хо-хо! Супер грубо. Супер криво. Дангерълс делайтс. Не ми повиря. Добре, мисля, че днес ще играем до тъпа. Бифуе. Много трудно да си изчислите точно колко трябва да скачате. А не сам ли трябваше да ида? Или това са някакви бонус неща. О, вие сте тотално изтрещели. Мега изтрещяло ниво. Аз не знам сега насякъде ли трябва да... Знам, че там имам още неща за събиране, но... Не съм сигурна каква всъщност ми е посоката на работа. Предполагам на там. Добре, ама защо ми замиваш? Явно сме насам все пак. А трябва да падна долу в такъв случай. Или може би от тук. Освен ако не вляза вътре директно. Оу, oh, еа! Yeah. Хи-хи! Влез в това желе. О, гад, this is so weird. Мислих,
че ще бъде в библиотека. Не, там имаше чушка. Тази чушка е моя. Няма да ме удалите от чушката ми. Как да си взема чушката? Е, май трябва да падна от тази страна. If I ever understand how? Но, чакай сега, няма да правиш така. Ето така. Влизаме от тук. О, не, тук има още неща за спиране. Явно трябва да минем от тук, така или иначе. Файн, so be it. Ох, окей, ще падна. А тук ли трябва да мина тогава? А, тук май трябва да мина. Или не? Не. Трябва да мина някакси зад тези вафлички. Как мога да мина зад тези вафлички? От тук? Аха, окей. Намерихме ключа! И не можем да минем от тук. Ой... Топнах се в млякото. Само Creepy Guy with Candy. И разбира се, на буса трябва да пиша с... черен спрей free candy или нещо такова. As rapey as it can get. Beautiful. И на мен ми се доядоха желирани бомбони сега, между другото. О, бой! И те се потапят. О, леле! О, леле! Не можете да се габаркате така с куцата ми! Аз сега откъде да знам кое ще потъне и кое няма да потъне? Ама... Мисля, че мога да прежаля тези, които са бажа в средата. Or can I? Тук има звездичка. Аз имам звездичка. Аз съм какво има? Киме! Правим, че там в средата няма едно такова. I swear I'm not making this shit up. Мога да вляза в жилето. Паднах във водата. Порке. Там има вода. Мога ли да вляза тогава в това желе? Би трябвало да мога. Ако скоча от... Не. Бъде, може би се влиза отгоре.
Ай, както е тръгнал. Явно тук. Йей! Ау! Не, определено съм прекалено спряла. Айде, по принцип умирам много, но това чак вече е направо смешно. Аз вече не знам на къде по принцип трябва да ходя, какво, къде, какво изпускам. Макарон на макарон! Фенко не мога да... Защо не мога да застана там накрая? I mean, come on, guys. Обвисли, тук не мога да мина. И ще се отдави като животно. А то къде ме закара? Да. The fourth rainbow gem was there for the taking. Piece of cake. Or was it? Това е твърде съмнително. Изявник! Това е мое. Shadow Mickey snuck up behind our hero. Ужасен Shadow Mickey. And made a culinary escape. Culinary escape. You guys, thank you, so funny. Пак се тъпнах в млякото. Party till 2 AM! Добре, нека просто по-малко, малко поспрем, за да може да се усвестия. Но започна да умирам. Добре, нека си говорим малко, просто тейки известно време. 5 минутки. 4 минути, да стане 40. Оп. Да видим сега какво пропуснах в чата. Ох, искам жирни бомбони, толкова много искам жирни бомбони. Софиленд, когато още беше отворена, там имаше едно щантче с жирни бомбони. И си спомням как в един ден изядох някакво ненормално количество. Тогава пак много обичах. Нямах спирка. И впоследствие направих така, че няколко години подред не исках да поглеждам после желирани бомбони. Стана ми толкова зле. Те не потъват, просто излизат нови. Това е хубаво. Може би ако... Ако просто оставиш Мики... Ами, мисля, че те потъваха по някое време. Ай. Сега само ни трябват мармоти, които да увиват шоколада в Станило. Здравей, think fast! Софиленд, ами, беше приятно малко местенце. Жалко, че го затвориха наистина. Марто вече спи, не мога да го пращам за бомбони, въпреки че имам някакви сладки неща. Мисля, че имам шоколад, но не съм сигурна. И шоколадови... Да, имам едни шоколадови лъжички. Чи дръжки съм изяла, но самите лъжички не съм. Жалко, наистина. Но пък... Обичаш да обикаляш. Сигурно съм, че по останалите места има паркове, през които да минеш. Да, харесвам веселителни паркове. Там е доста...
Има какво да правиш. Ако харесваш Jelly Bean, поръчай си Jelly Bean Factory. Окей. Okay. Звучи найс. Nice. Звучи добре. Този петък ще събрете ли всички за общи стрими и пак ще пишем отсъствия? Аз със сигурност ще бъда там. Роро също мисля, че ще бъде там. За Вики... За Вики не мога да кажа. Не съм питал. По принцип, по дефолт се води, че ще бъде и тя, но... ако изникне нещо важничко, ще трябва да запълним някак си дупката. Jelly beans, jelly beans. Нали не са от тези много вкусови неща? Всъщност не знам дали това би било лошо или хубаво нещо. Шотландски попчета. Окей, мисля, че ме нави. Звучи много хубаво. I like. Ох, да, и ако случайно, всъщност има някои нови хора тук, искам само да ви кажа, че по-рано днес или всъщност вчера по някое време обявихме първите български награди, гейм награди. Можете да откриете повече информация. Ето сега, ето тук на този адрес, който ще ви напиша в чата. Тук може да получите малко повече информация, сайтът ще се апдейтва. И скоро там ще пуснем анкети, които можете да гласувате и да предлагате свои кандидати за различните категории. Самите категории също ще ги пуснем малко по-късно, за да можете да ги разгледате. И да, много сме развълнувани за цялото нещо. Събота, неделя. Ами мисля, че ще мога да мина през Ring Mall-а. Силно, силно, силно се надявам. Лека, лека, да, много яко. Радвам се, че ти се радваш. I'm happy, you're happy. Никога Maps. London, Blackpool. I don't know. 60-70 км. Онге. Куку. Вие видяхте ли се с Вики тя, като беше в Пловдив, като намина? Или сте се изпуснали? Стана и 40. Пускам обратно. Клик! Махам мишката и трябва да сменя сцената. Не както обичайно. Така. Ку-ку-ку. Аз съм много изтънчен малък Меги. Обвисли скачаме в малката кулинарна книжка. Че даже има и health бонус. Вижте този ретро Мики! Дай ми го бе! Лека, драга Найт! Не, адата ме нападат! Лека-лека. Някой път ще чете ми приказки. Ей, ти си пропуснал. Сад, сад, сад. Нещо следващия път. Ей! Мога ли да падна тук долу? Какво има тук долу? Тук долу няма абсолютно нищо. Аз тотално го изпуснах това. Това е просто нечестно. Защо си такова зло малко създание? Защо продължавам да падам? Отдолу какво има? Продължава да има някакви неща. Скачаме върху червейчето. А, това е много яко. Минаваме. Виждаме през очилата.
Браво бе хора, много сте яки. Харесва ми, постарали се за наистина за играта. Хайде пак. We want that ковчеже. Може би трябваше да се наведа в този момент. Май да. Да. Yes. Върлям си манистата в някакви странни посоки. Хей! Ти си психопата! Stop it with the acid! А, може би пропуснах нещо? Какво, манитки? Почва тогава с тръгвато работа. Да, може би било просто раничко. Добре, ако искате, може да четем приказки и всички просто да заспим задружно. Нова игра, сравнително от нова като нова за стрим. Днес я започнахме, но иначе на няколко години вече. Ремейк на играта за Sega. Mickey enjoyed tea, but he might just stick to orange juice from now on. Okay. Аз по тях ли трябва да скачам или какво се случва с тези малки неща? Ама искам. Аз ще я карам варварската. Да, мисля, че време се връщаме. Ние бяхме в чашката за чай и това е перфектно. Това смърди на клопка. Шегувате ли се? Господин Червей. Ти малка подла сянка. Малко ми напомня за Юстас от Courage the Cowardly Dog. Ама... Бива ли толкова бавно да скачам? Нитка търси влакове между Лондон и Блекпул. А в Блекпул ли е този въпросният плаж? Иллюминатен, абсолютен. Виждаш какъв е готин. Нямам никакви идея как му сменихме дрехите, уж нямах пари. Може би имах, но просто не съм си ги била почел от хората. Somehow. И се върнах толкова назад. Не.
Много избързвам. Тук какво има? Трябва да има нещо там. Далеко, а? Страхливото куче не има храбър. Добре, явно минаваме от тук. Not fast enough. A bit. I'll cut you. Hey! Пак ли ще ме гонят ябълки? Totally unexpected. Абе, GTFO. I'll cut you! Мах се! Нагли, малки гадини. Та има чушка, чушка, чушка. Аген. Много гадно се нареждат. Мисля, че сянката се отказва от живота. Finally, the green rainbow gem was his. Най-сетне. Mickey'd endured a lot of taunting from his pesky shadow, so he couldn't resist doing a little taunting of his own. Защо се върнах обратно в бутилката с мляко и се затворих в нея? Може би аз просто изпускам нещо. Mickey braced himself for the next sugar-coated shock from this confectionery world. А защо влезе тук? Кой те е карал? He didn't have long to Sup? A gigantic red licorice dragon emerged from the melted ice cream. Sup? This was the fourth master of illusion. Сега ли мога да ти скоча на главата? Ей! Той става все по-агресивен! Аз имам само един живот! А, о, това ли беше? Това ли беше? Really? Това беше твърде лесно? Oh.
Okay. They want me to win. Mickey had managed to secure both the fourth and fifth rainbow gems. But was he running out of time? Could he still get to Minnie before it was too late? Minnie вече е на супа. Сладурчик. Какво ще имаме тук? Ядосаното дърво. А тук всъщност има картинки с... Да. Още живот! Добре. Старата приятелка, ябълката. Yet another diamond for the collection. Няма абсолютно нищо. Скачваме се бак нагоре. Тук колко стана? 54. Ми то всъщност няма на къде да ходим ние сега. Защото трябва да си лягаме след 5 минутки. О, мага! Събрали сме една. Виж, че беше Шерил. Too cowardly to ensure maybe someone else could find it for him. Cute. Не знам. Yes, можем да влезем вече тук. Officially. Предполагам, че тук ще открием последните две, май, последните два скъпоценни камъка. Нека да видим какво всъщност е нивото. И ще се спрем тук. След 5 минути ще нападна шоколада. Може и така да е. Няма да отрека, няма и да потвърдя. Окей, тук събирам свещи. Които явно се страхуват от свещи. Кой би си помислил? Ей, там има хъркащ човек. Те сега ще оживеят, нали? Ноп! А ще само някой от вас живи. Остава с останалите! Ау! Давай пак. Добре за днес. Това наистина е загуба. Как може да не харесва сладкиши, сладкиши и все пак да правиш чудесни, хубави сладкиши? От друга страна това би те спасило от много, много, много наднормено тегло. Предполагам, че ако можеш да правиш много, много вкусни неща, постоянно ще правиш някакви вкуснотии, които ще ги ядеш, и особено ако са сладки. Може би това все пак е спасение, един вид. Айде още 12 часа, нали? Oh, I would if I could. Щом ще няма да нападам шоколада сега, само ще отидеш, ще си измия зъбките и ще си легна. Е време, е време! Так утре доколко ще спим? Ай, thank you на Dragon Knight Trek за фолуа. Не знам дали все още е тук или вече си е легнал. Пак готвиш всеки ден, разбира се, но друг е въпросът дали ще направиш няколко кекчета, които да занесеш на приятелка, или ще направиш 20 кекчета, които да ядеш за един ден или нещо такова. Няма да нападам шоколад. Но шоколад for me. Окей, guys, беше много, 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 много фантазия игра. Е страхотна и се кефе, че и на вас ви допадна. Няма да ям сандвич сега. Сега е много късно за сандвич. Сега е време за миене на зъби и за лягане. Да. Едно време как съм висяла до никое време. Едно време съм висяла до никое време. Да. Втората емотиконка на теб ли ще е? What?
На Not Special Enough. Можем ли да има някаква... Също знам, че има някакви други идеи за иконки. Трябва да видя какви бяха другите предложения. Или вече дали сме събмитнали още иконки. Ох, да. Добре душа да си дидо. Няма Overwatch, Мога да ти дам моя акаунт да играеш Battleborn, той е kind of като Overwatch. But cooler. Да. Ами... Okay, guys. Once again, thank you for being here. Беше ми много забавно и много-много фан. И... Кефи ме играта. Мисля, че следващия път ще трябва да мисля и нова игра, защото тази, като гледам, ще я завършим доста... Може би към средата на стрима или нещо такова. При положение, че сега събрахме 5 от общо 7 скъпоценни камъчета. Не ти ли хареса? Може би аз просто по много ужасен начин я представих, пък и тя реши да бъгне по средата на нищо. За пореден път ми се случва, между другото, да играя игра. И преди това да съм играла и да имам чудесно впечатление, никакви бъгове, тотално бъг-фри преживяване и момент, в който я пусна на стрим и тя решава да се сбърка. Фак. Но така е животът, така се случва. The longest journey. Може, трябва да си я взема. Нямам я, не. Всъщност нямам нито The Longest Journey, нито Dreamfall The Longest Journey, нито... Ох, Dreamfall. Защо ти не стримваш някой път Dreamfall? Всъщност... Това не би било изобщо лоша идея. Защо не стримваш Dreamfall Chapters? I need care. Oh, I need sleep. Добре. Лека нощ, вариадни за нища. Ще се видим, кога ще се видим в петък. Утре пък има още стрим, мисля, че от 3 часа има стрим в West сервера на League of Legends с Фила и Лекси. Така че изкарвайте акаунтите и се готовете. Сигурно ще играят с комьюнитито. И в петък продължаваме да играем с Сайбирия. Малко поизпуснах миналия път, ще се опитам да наваксам. Не, от Steam не. По-скоро стари игри се купуват от GOG. Не от Steam. Steam ги оптимизират колкото да може да се отвори и да ръни и оттам дигат ръце, докато GOG те си хвърлят душата в тези портове. Та-да. Още чак. Ще сигурно излязла вече, предполагам. Не съм сигурна. Гледай, да, точно мислих си да спусна записа, за да видя какво се случва, защото когато се върнах, всъщност ние с Рора се засякохме долу на вратата. Дали като се качих играта, все още вървеше и видях някакъв странен човек, който не съм виждал до сега в някакво странно помещение. Да, добре. Не е излязла, Може да е за добро. Искам да отсече за добро. Добре, лека нощ, приятни сънища. Ако няма да се лягате, да сте много-много продуктивни. И... See you soon. Bye. И си изгубих мишката. Къде ми е мишката? Умря. Добре. Bye.